опит на лидера на кримските татари и депутат в украинският парламент Мустафа Абдулджемил Карамоглу да влезе в Крим. Прокурорът Поклонски пристигна в сградата на Кримския татарски меджлис и прочете текст на руски език, в който се отбелязва, че по време на посещението на Карамоглу на 3 май са били организирани незаконни масови протести и предупреди, че ако кримските татари не прекратят масовите протестни акции, Кримският татарски меджлис ще бъде закрит. Председателят на Кримския татарски меджлис Рафат Чубаров заяви, че руският, украинският и татарският език са приети за официални езици в Крим и поиска текстът да бъде прочетен и на татарски език. Чубаров подчерта, след като Поклонская не се съобрази с искането му, че прокурорът нарушава конституционните права на кримските татари. Лидерът на кримските татари и депутат в украинския парламент Мустафа Абдулджемил Карамоглу бе спрян от руските сили при опит да премине в Крим. Кримските татари организираха в... Слушатели, чухте новини пред микрофона беше Петя. Искате да сте в крак с последните новини от света на китайската индустрия и финанси? Искате да знаете на къде вървят китайските реформи? Да чуете мненията на световни и местни икономисти за успехите, трудностите и предизвикателствата пред втората най-голяма икономика в света? Искате да сте близо до пулса на най-динамично и бързо развиващата се съвременна държава? Бъдете всеки понеделник с мен Тодор Радев и седмичен фокус. Предаването, което ни отваря вратите за китайската икономика. Културата е мост, свързващ народите от различни страни в света. В рубриката Културна панорама ще се опитваме да ви покажем какви са интересите на китайците по отношението на културата и изкуството. В тази рубрика ще научите нещо повече за традиционната култура на Китай, както и последните събития около съвременната културна сцена в страната. По социален живот ви правим съпричастни към горещите теми за съвременното китайско общество, проблемите, които го вълнуват, мерките и политиките на правителството за подобряване на живота на довода, че нарушават спокойствието. След като групата не се разпръсна, полицията използва струи с вода под налягане. Групата се намира и пристигналият от Франция комедиен актьор Диодон Ембала, който е известен с антисемитистските си виждания. Слушате емисията на български език на радио Гласът на Турция. Продължаваме с новините. Турският национален спортист Сервет Тазегюл спечели златен